Така, нямаме време за повече интервюта. Минаваме на темата Локомотив София, Локомотив Пловдив. Двубой, който завърши 2-1 за столичните железничари. Защо се спираме така около този двубой? Какво се случи? Напрежението на Лаута по уста фенове ръководство продължава. Причината за това не е загубата от столичните железничари, а от това, че турският бизнесмен Левент Назиф Оглу е контролира основните акции от клуба. 3 фракции не правят декларация до медиите с желание Локомотив Пловдив да не бъде управляван от турски бизнесмен. Сега да видим кадрите от вчера от матча. Два автобуса с така по-крайни привърженици на Локомотив пристигнаха на стадиона в столичния квартал Надежда и същите тези два автобуса подкрепиха отборът на Локомотив Пловдив с знамена, български знамена, бяло, зелено, червено. Влязоха, издигнаха плакат, ние бяхме до тук и си тръгнаха в началото на матча. Ще чуете и мнението на един от отявлените привърженици на този отбор. Сега аз ви зачитам част от декларацията. От днес фракциите спират организираната си подкрепа за отбора, докато не се убедим, че настоящите собственици начело с Левент Назиф Оглу работят изцяло за интересите на Локомотив Пловдив и българския футбол. С действията си нека инвеститора докаже, че ще изпълнява дадените обещания. Цитирам: първо, да няма турска инвазия на стадион Локомотив; второ, да работи главно с български фирми; трето, да не лансира турско говорещи граждани, които с нищо не превъзхождат останалите; четвърто, да не смесва спорта с политиката. При неспазване на описаните обещания запазваме правото си за ответна реакция и по-нататъчни действия. Под декларацията се подписват фракциите Наполетани Ултрас Пловдив, Гот Мит, Лаута Хулс, Гот Митунс, както вече споменах, Наполетани Ултрас, Лаута Хулс. Нека чуем и малко от атмосферата. За който ви споменах, все пак трябва да отбележим, че и доста фенове на Локомотив останаха да гледат матча, подкрепяха своя отбор. Матчът завърши 2-1. Саша Антунович откри резултата. Давчев от спорна дуспа в 49-та минута направи 2-0. В последната минута Златински 2-1.
Виждате по какъв начин привържениците на Локомотив Пловдив си тръгват от стадион Надежда в столицата. Кажи, защо правите този бойкот? Какво ви накара да направите това нещо? По принцип, ние се чувстваме българи, при всичко искаме българи за президент, ние подкрепяме този човек и те, искам да кажа, че изцяло си губят феновете, които пътуват с отбора навънка и какво друго да кажем, че 80% от тези хора няма да ходят повече на мачовете. Или ако ходят, няма да ходят в агитката и просто ще стане един отбор като Литекс, да си имат само домакинства и навънка никой да не ходи. Това е. Какво друго да кажем, не знам. Боли на много, винаги ще останем черно-бели, обаче няма да ходим по мачовете. Добре, мерси.